От 1 март отварят всички заведения в страната. Учениците в малките населени места се връщат в клас от утре. Новините дойдоха по време на поредната обиколка на премиера в страната, излъчена във Facebook страницата му. Жълт код в цялата страна, силен вятър и снеговалеж почти навсякъде. Има ли затворени пътища и затруднено движение след малко от репортерите на По света и у нас? Може да седим, казва, че може 3 дена седим тук. Никакви условия, нито баня има, нито туалет не има. Григор Димитров с впечатляваща победа. Първата ни ракета отива на четвърт финал на Australia Open. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! В средата на февруари зимата все пак се завърна у нас. Снегът не спря да вали през цялата нощ и образува сериозна покривка. За цялата страна е обявен жълт код. Максималните температури ще останат минусови в цялата страна. Обилен снеговалеж има в над 20 области от страната. Почти навсякъде духа силен вятър. От пътната агенция призоваха да пътувате само при необходимост и задължително да се съобразите с зимните условия. Най-осложнена е обстановката в Югозападна България. Сега всичко за зимната обстановка в страната от нашите репортери Надежда Цинцарска и Цанка Николова. Още с нощи движението на камиони през граничен пункт Кулата Промахон беше спряно и се образуваха километрични опашки. За всички превозни средства е затворен пункт Илинден Ексухи. За ситуацията на Кулата ще ни каже Надежда Цинцарска. Добър ден! Добър ден! Изключително тежка беше нощта в Югозападна България заради обилните снеговалежи през последните 24 часа. На места снежната покривка достигна до 35 см. Цяла нощ снегопочистващи машини работеха, за да почистват пътните настилки. Тази сутрин температурите навсякъде бяха минусови и продължава да бъде така. Заради лошото време, още вчера Гърция затвори границата си. Още в ранния следобед. Тук още с нощи се образува километрична опашка от тирове, като днес тя достига почти 8 км. Освен на Кулата, затворен е и граничния пункт Илинден. Той обаче е затворен за всички превозни средства. Властите съветват да не се тръгва към границите, тъй като не се знае кога движението ще бъде възстановено. Движението в Кресненското дефиле също е затруднено, тъй като там има много заледени участъци. Шофьорите трябва да бъдат изключително внимателни и да са подготвени за зимни условия. Проходът предел към момента също е затворен за тежкотоварни автомобили над 12 тона. Към този час няма закъсали автомобили. Това обясниха от областно пътно управление. Участъкът се почиства от машини и там. Призивът е шофьорите да бъдат изключително внимателни, да спазват дистанция, да карат със съобразена скорост, както и да носят храна и вода, ако случайно закъсат някъде. А какво казаха шофьорите на тежкотоварните камиони, които се редят на опашката тук на граничен пункт Кулата? Чуйте! И ако комшиите не вземат мерки да чистят пътища си, не виждам тук какво ще се случи назад. Да не говорим, ако останем за понеделник тук. Опашката ще стигне София. Тук минават около между 400 и 500 камиона на ден. В едната посока. Не, никаква информация. Абсолютно никаква. Вече 20 часа. И нищо. Седим и... Как прекарахте нощта? Беше минусови температури? Минусови. В камиона, на печката и така. Може да седим, казва, че може 3 дена седим тук. Никакви условия. Нито баня има, нито туалет не има. Сега към обстановката в останалата част от страната. Няма затворени пътища, всички са проходими при зимни условия. Няма и затворени проходи, но Цанка Николова ще ни даде повече подробности. Добър ден!
Добър ден. Около 900 машини на пътно поддържащите фирми са били на терен. Това съобщиха от пътната агенция. На моменти имало частични затваряния на определени участъци за снегопочистване. Такива е имало на Тракия и на Хемус. Към момента магистралите са проходими при зимни условия, но вижте повече. Това, което постигнахме вчера, беше, че вследствие на направената организация се пропускаха и през нощта по време на затворените на периодите, когато трябваше да е затворено за тежкото, се пропускаха големи групи тирове на няколко пъти, по между 50 и 100 тира се пропуснаха след тройка снегорини, което ни помогна да не напълним цялото околовръстно с тирове. Молявам още веднъж водачите на всички видове МПС-та да тръгват подготвени за зимните условия и заредени с голяма доза търпение, защото нощта по времето, докато беше ограничено движението на Тракия за снегопочистване, пак имаше навлезли в магистралата недобросъвестни водачи, които удължиха периодите на затваряне с над час. Сложно е движението и в градските части. Голяма част от централните улици и булеварди в столицата не бяха разчистени в ранните часове. Около 140 снегопочистващи машини са на терен, като основно се почистват трасетата на градския транспорт, основни улици в районите, както и общински пътища, южната дъга на околовръстния път. В кризисния център са били настанени 93 души, които са останали без дом, а при нужда им се оказва и медицинска грижа. Благодарим ти, Цанка Николова, за зимните условия в страната. От 1 март отварят всички заведения в страната, а учениците в малките населени места се връщат в клас още от утре. Това стана ясно от премиера Бойко Борисов по време на поредната му обиколка в страната, този път в Исперих. По думите му, на нивото на заразени у нас се подобрява. До края на месеца болниците ще получат парите за увеличение на заплатите, както и средствата за медиците на първа линия. Вижте още. Мерките в България са най-либералните в Европа. Това отчете за пореден път премиерът Борисов в Исперих и благодари за усилията и добрата работа на медиците. Виждате в Европа какво е положението. Не могат да паднат по 10-15 хиляди. И днеска нивата са ни много добри. 26-ти сме в Европа, но това се дължи и на вас, на докторите, на сестрите, на лаборантите, на резеитата, на всички, които работят. И малко и на министъра, разбира се. До 28 февруари си получите и парите за първа линия и увеличението на заплатите. Абсолютно са готови, ако имаме натиск от пациенти отново. Имат цялата апаратура, както за реанимациите, така и за отделенията, които са без реанимационни грижи. Имат всичките лични предпазни средства. Премиерът подчерта, че в края на миналата година държавата за първи път финансира общинските болници, които откриха COVID-отделения с 50 милиона лева. От тях близо половин милион за болницата в Исперих. Хората, като дойдат, правят ли разлика дали е общинска или е държавна? Казват или е хубаво, или ме излекуваха, или не. Ние тук един момент имахме над 70% леглоба за COVID пациенти. Наистина ние получихме тези пари, които ви обещахте, 50 милиона. А що се отнася до мерките, те продължават да се разхлабват. Отутре пускаме в тези малки населени места учениците всички паралелки да учат. Няма да ги въртиме, както в големите градове. Така че още на колко десетки хиляди деца да отидат да учат. Добра новина и за ресторантьорите. На 1 март задължително отваряш ресторант. Значи, да. Повече по тая тема няма да се говори. И 2 и 3 хиляди се отваряме, който има, до тогава трябва да е минала вълната, да са минали двете седмици. Защото те и днеска имат празник. Едните Трифон Зарезан, другите Влюбените, но все така или иначе им липсват ресторантите, на нас също ни липсват, но още 14 дена трябва да издържим заради вас, защото вие самите казвате, подготвяме COVID-отделения наново. Борисов заяви, че на всеки Европейски съвет настоява да се въведе единен медицински протокол. За света да се въведе, ако щете, защото това е една държава затваря с друга границите непрекъснато. Едни искат PCR, други не искат, трети искат ваксини, четвърти не искат.
по-късно Бойко Борисов разгледа ремонта на църква и реставрацията на джамия в Разград. Премиерът подчерта важността на етническата толерантност. Всички си спомняме възродителния процес тук какво беше. Нека да си го спомнят и тези, които правят коалиции сега. Така че моите опоненти, за които искат толкова много да управляват, просто да покажат направеното от тях, с удоволствие ще им дадем. Да сравниме направеното от тях и направеното от нас. Община Разград е подкрепена от правителството през 2019 година с общо 300 000 лева за инфраструктура, посочи още Борисов. Президентът Румен Радев, който е на посещение в Плевен, направи коментар за думите на премиера Борисов за скандала с сина му. Чуйте ги. Аз мисля, че това е театър за наивници. Знам много добре откъде идват атаките към мен и към моето семейство, но да, категорично не приемам да се намесват семействата и да бъдат преседнали в тази битка, която се води. Но знаете, че протестите на българите са за закономерен резултат от политиката и действията на министър-председателя. Българите от месеци протестират под прозорците на Министерския съвет, но там няма никого. И към данните за разпространението на коронавируса у нас, 506 са новите случаи. Положителните проби са 7,7% от направените 6537 теста. Това показват данните в един информационен портал. Пожар в жилищна сграда в Пловдив рано тази сутрин. Спасени са всички обитатели на триетажната сграда в Шекер Махала, сред които е имало и две деца на 5 години и бебе на 4 месеца. 4 пожарни автомобила са гасили огъня, който е тръгнал от първия етаж на сградата. Причините за инцидента все още не са изяснени. Там вътре спеше болда, застъса с моята малката. И по едно време ми викна, батко вика, гори. И аз докато вляна вътре, почах. То малко беше, а много силно почна. И не можах нищо да направя. Климатика ми беше вътре и нещо вика цяло дея пожарникарите да не направи късо от климатика. Най-вероятното вика и това е. И от света предсрочни парламентарни избори в Косово. Около 1 милиони 800 хиляди души избират 120 депутати. Социологическите проучвания показват, че с най-много подкрепа се ползва радикалното реформаторско движение Самоопределение на бившия премиер Албин Курти. След него се нарежда Демократическата партия на Косово, чието лидер и бивш президент е Хашим Тачи, съден за военни престъпления. Земетресение с магнитуд 5,2 разлюля японската префектура Фукушима. Това е част от вторичната вълна трусове след вчерашното люлеене с сила 7,3 в района. Няма данни за жертви и ранени. По информация на външното ни министерство няма пострадали българи. Нанесените материални щети са незначителни. Не е обявена опасност от цунами. Епицентърът на трусовете е около 50 км дълбочина. Не са установени аварийни ситуации или изтичане на радиация от атомните електроцентрали в засегнатите префектури. Преди 10 години земетресение в района предизвика цунами, което разруши местната АЕЦ, предизвика ядрена катастрофа и уби 18 000 души. А за днес в Русия са планирани акции в подкрепа на опозиционера Алексей Навални. В този час в центъра на Москва се образува жива верига от жени в подкрепа на съпругата на Навални, Юлия, която се намира в Германия. За по-късно днес е планирано излизане в междублоковите пространства с включени фенери на телефоните. Акцията е под надслов «Любовта ще победи страха». Властите обаче предупредиха, че това би могло да се тълкува като неразрешена форма на събиране и има риск от санкции. Късно снощи полицията нахлу и претърси офиси на сподвижници на Навални в Челябинск. А в свой коментар от седмицата президентът Владимир Путин заяви, че от ситуацията около Навални, когато не нарича с име, се възползват външни сили. По отношение на протестите и не само в подкрепа на онзи фигурант. И знаете ли, че и него го използват точно сега? Точно сега, когато във всички държави по света, както и у нас, се появява умора у хората, събира се раздразнение, възниква недоволство заради условията, в които живеят, от нивото на доходите. У нас днес се прощаваме с алпиниста Атанас Катов, който загина на 5 февруари след неуспешна атака на връх К2.
Атанас Катов е почетен гражданин на Сливен, където днес по обяд ще се състои и поклонението, и погребението. Румяна Стефанова, включваме с още детайли. Добър ден! Добър ден, намирам се пред храм Свети Димитър в центъра на Сливен, където след броени минути ще се отслужи поклонението и опелото пред ленните останки на Атанас Катов. Въпреки че часът все още не е настъпил, десетки сливнали и хора от цялата страна дойдоха, за да се поклонят пред Атанас Скатов. Още в деня, в който новината за неговата гибел стана известна, хора в социалните мрежи се организираха, за да направят почетен знак на любимото място в Сливенския Балкан на Атанас Катов, връх Кутълка. А други пък инициираха движение, за да подкрепят и неговата мисия и да я продължат. Ето какво ще остане в спомените на сливнали Атанас Катов. Не ми е близък приятел, но винаги, като сме се виждали по улицата, е бил позитивен, усмихнат, удохотворен човек. Аз се запомня Скатов с добрата душа, с голямото сърце, което той имаше. Това беше един много сърдечен, много искрен и много топъл човек, с силна воля и характер. Така ще остане в моето съзнание. Днес отбелязваме Трифон Зарезан, как започна празникът в един от масивите край пазарджишкото село Огняново. Ще ни каже Николай Райшинов. Добър ден! Добър ден, Илина, и честит празник. Ами как, разбира се, вино се лее, чува се хубава българска народна музика. Виждате тук дори в лошото време колко много хора има събрали се зад мен. Трифон Зарезан, на Свети Трифон почитаме днес празника на лозарите и винарите. Започва обаче най-трудовия процес за всички лозари и винари. Хората казват, че на Трифон Зарезан се сбогуваме с зимата, макар времето днес друго да казва. Това са надеждите на този ден за по-добра реколта и очакване най-трудната и най-тежката година, защото ще има много работа за всички лозари и винари. Така ли е, питам председателя на Камерата на лозарите и винарите у нас, господин Йордан Чурбаджийски. Честит празник! Добър ден, честит празник на всички винари и лозари. Пожелавам ви една много плодородна година и да после да произведеме такива качествени вина, както винаги до сега. И една кратка новина да съобщи, Илина, ако ми позволиш. Въпреки корона кризата през 2020 година, тук винопроизводители споделиха с мен, че някои от тях отчитат над 100% ръст в износа на виното, което си е сериозен успех предвид ситуацията. Това е, ние очакваме тук и земеделския министър госпожа Танева, която да зареже лозята, да спази традицията. Николай Райшинов за 14 февруари и Трифон Зарезан. Благодарим ти. И към спорта сега и постижението на Григор Димитров на Australian Open. В студиото вече е Тереза Ставрева с повече подробности. Здравей! Здравей, Илина! Впечатляваща победа с 3-0 постигна най-добрият ни тенисист срещу световният номер 3 Доминик Тим. Така Григор Димитров се класира за четвъртфиналите на откритото първенство, където го очаква не толкова именит съперник Аслан Карацев от Русия, но подробностите за това след броени минути в спорта. Много благодарим за тази информация. Очакваме подробности след емисията. Така се и разделяме в прогнозата за времето, която следва. Ще научите повече подробности за условията в страната и в следващите дни. Още веднъж ви напомняме, че е обявен жълт код в цялата страна. Хубав и спокоен ден!